Днес сме на кафе с Пети и ще разберем какво има в чантата. Започваме ли? Да. Добре, хайде да видим. Четка за коса на балея. Червило, с което съм в момента. Молив за устни. Шнола за коса. Така, минахме първото разделение, във второто няма нищо. Портфейл. Слънчеви очила. Боже Господи. Две кремчета за ръце, защото един е на свършване. Балсам за устни с крап между другото. Много е яко. Огледало от Войчо ми такова от Прага. Готино. И клечки за зъби. Еми, какво е това?